тримата ги помня. Като и викам, чай да ги полеме отгоре малко да се посмеме. И влезнах в туалетната, вземах една кофа вода и викам, чай само да не полемеш пайдала, защото ще стане пожар. А викам и оладжето, нашия тренер, той е много добър човек. Викам и бат Севчо да не полеме, полеме бат Коце по кубето да го намокрим малко. А се те са тримата един до друг. Абе, те са долу, има пред входа, има като козирка. А ние сме точно над козирката. Има така козирка на входа. И те под козирката влизат и пред вратата. Влизат, един, на единия се покаже. Те, точно е така. Те не гледат, не се усещат, ама единия влезе, пушат. И си говорят отвън. Аз се вземах кофата и викам, чай сега бат Коце. Да излезе навън, бат Коце. Ще го полея малко. Обаче, тъпотия неземна. Напълнихме кофата догоре и в момента, в който бат Коце е там, аз правя така, так, и я фърлям цялата кофа. Обаче тя не се разпиля, а като обърнеш рязко и тя тръгва като... Струя. Като, не като струя, като се едно капак отгоре. И лети. И от седмия етаж додолу, до първия, като в игрален филм. Бат Коце отпреде, в този момент бат Коце се прибира и познай кой се покая. Шпайдъл. Застава отпреде, костюмиран. Те имат някаква вечеря, която това е към 5-6 часа, вече е тъмно, ранни декември. Имат с, примерно, с адмирала на Черно море, нещо да се вижда там, да... Нещо да поканил ги адмиралата. Едно време не е като сега. Да, уважение, с всичките се уважах. И Шпайдъл облякал костюми, едно яки. Ти не можеш да си представиш за какво става. Просто ние веднага... А ти си тогава 17-18 годишен предполагам. Да, толкова. Това е... Да. 85-та или 4-та ще излъжа една от дете. И струята отгоре, ама върху Шпайдъла точно ти кажем като в игрален филм. Па цялата, с костюма, целия вирго, да. А отбора, мъжки отбор, и повечето от нашите са вътре в лето. Събират се и си говорят. И в този момент, като го лепва струята отгоре, то става като църковен вирго, да, става. И вътре сега те понтьори и много. Кокала, така наречения му Велев, най-големия понтьор, вика, а, не съм аз, не съм аз, не съм аз, е, тук съм. Гибона, вика, е, Шпайдъл, който е напринят Гибона, той, те го почват веднага и почват цяла вечер едно разследване, кой е? Е, кой от първи отбор? Обаче те въобще нямат идея, че някой от юношите или от малките ще си измисли такъв. И аз само викам, Роска, моят се каже, ще стане, не чувам пожар. Слизаме долу на вечера, всичките, ама то, ти не можеш да си представиш, те почват да се броят. А так бе, ти, то, всички, кой го изкапа Шпайдъла, майката му се такова, то отива на вечеря, всичките отиват костюмина, Шпайдъла слага, слага анцунг. До ти те изчезнах. И само Пламен Николов, голем играч също, да е жив и здрав, десния бе, той се усеща и вика, маменцата да ви на малките, да не някой от малките си на приташак, и Пламен Николов вика, да бе, те малките ще си на те, не смеят да си покажат носа, някой от малките ще върли вода. Те, това до ден днешен не се знае. Приташ ме. Е, не се знае, не, много, след време аз на колко съм окал, аз бех, те, то, за този случай се говореше с години в Лески. Кой го къпаш Пайдъла, кой го къпаш Пайдъла, и никой не предполагаше, да.